أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. चंद जुमे पहले तक अमली इस्लाह के तरीकों के बारे में मैंने चंद खुतबात Преди няколко седмици, петъчни молитви, аз съм ви разказал, че как човек трябва да възпитава на себе си и също това съм ви обяснил, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам пред нас как е представили пред нас съществуването на Аллах Таала и как човек и какъв начин човек трябва да постигне до Аллах, как трябва да печели обичта и близостта на Аллах, как той ни е водиле към пътя на Аллах. И така също пресно словото на Аллах и същото както Аллах Таала е дале за него знамение и доказателства и как са избъднали те. И това всичко, който ние сме получили знание чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, чрез неговото знание, чрез неговите книги, за да тези всички неща да увеличават и посилват нашия вяра и да напредваме в нашата вяра. И така днес заради това на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, книгите и неговите думи, няколко примери ще представям пред вас. И в това има, че за Аллах Таала, величието на Аллах Таала, той е обясниле, ако неговите думи или ако само едно изречение или един абзац да средоточиме, тогава няколко страници може да пишеме. Но аз ви съм казал, че няколко примери ще ви представям и които ни посочат към това, че какво е съществуването на Аллах Таала. Нивото на ранка на пророци всеки един знае и вярата до какво ниво трябва да има. Аз съм опитвал да избирам такива примери, които да бъдат лесни, защото има много труден речник е използвано в неговите книги. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че човек да пристигне до Аллах Таала две неща нуждае. Първото, че той трябва да се спаси на себе си от греха, и второ това, че той да върши добри дела. И само да отказва от греховете, това не е нещо много голямо. Най-важното това е, че откак човек е създадено, Аллах Таала е създал двете качества в него, двете сили в него. И някога една страна греховете дърпат на него и друга страна обичта на Аллах Таала се дърпа на него. И обичта на Аллах Таала така се изгаря греховете, но духовният огън да бъде да изгаре на греховете. Това е за когато ще разберете, че съществуването на Аллах Таала, защото всяко нещо, обичта на всяко нещо се зависи от съществуването
И ако вие не знаете нещо, тогава вие не може да обичате на него, ако вие не разбирате, не познаете нещо. И затова съществуването на Аллах Таала създава обичта на Аллах Таала, но Аллах Таала дава своя обич, дарява своя обич чрез пророците и чрез пророците те получават светлина и каквото е дадено на тях, вярващите хора всичко получават. Той също е казале, аз на тези всички религии дълбоко съм прочел и съм да ви казвам, че само една единствена религия Ислам има, който може да даде много силна вяра към Аллах Таала и да се разберете величието на Аллах Таала. Това е само единствена вяра, исламска вяра. За тази вяра и пророк също е жив, и учението също е живо. И обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и изследването на неговите дела, Аллах Таала е казале, че Аллах Таала може да ви дари своето слово и също Аллах Таала да ви дари, може да ви отвори пред вас много врати от неговата светлина. И също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още повече обяснява, че знанието и съществуването на Аллах Таала е дале, че това е съществуването на Ислама. И ако иначе има други средства за Ислама, за съществуването на Ислама, както за постия и салат, намаз и дуа и други заповеди на Аллах Таала, които са над 600 заповеди в Корана, и също знанието и характера на Аллах Таала, и всичките имената на Аллах Таала или силите на Аллах Таала, характер на Аллах Таала, и това величието на Аллах Таала и знанието на и единството на Аллах Таала, и да има знание, че какви сили има на Аллах Таала, какви имена има на Аллах Таала, какви качества има на Аллах Таала. Тези всички неща зависи от това, че така да се познае на Аллах Таала, така да знаете на Аллах Таала, както трябва да се познае, защото който сърце няма познанството на Аллах Таала и знанието на Аллах Таала, той къде може да има възможност, че той да прави намаз или да даде садка или да върши добри дела. Тези всички добри дела означава, че Аллах съществува на Аллах Таала и по пътя на Аллах Таала, и другите всички средства са зад него върват, все едно те са деца на неговите. И в името на Рахман е пълно в това, значи съществуването на Аллах Таала, който основата има, това е един характер, едно име на Аллах Таала е Рахман. Това без някакво дело, без някаква молитва, Аллах Таала без някакво различие, Аллах Таала дарява своя милост, без човек да търси нещо от Аллах Таала, без да моли, без да труди. Само Аллах Таала дарява, от Аллах Таала има милостта, и милостта е وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَيُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ. Аллах Таала е казале, че после Аллах Таала е казале, че съществуването и величието на Аллах Таала е повече от вършенето на добри дела, и това познанство или знанието на Аллах Таала чрез милостта на Аллах Таала се получава. И когато има това знание за съществуването на Аллах Таала и за величието на Аллах Таала, след това какво идва? Да вършите добри дела и да украсявате своя вяра чрез добрите дела.
и когато вашия вяра ще бъде красива и когато ще вършите добри дела, тогава още по-силно ще бъде вашия до там, че после се получава човек от Аллах Тала видение и илхам и вахи и това означава исламска религия. След това познанството на Аллах Тала или величието на Аллах Тала дава възможността, че човек да бъде далече от греховете. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, истината това е, че никой човек нето никога може да се бъде далече от грехове и нето не може да истинския начин да обича на Аллах и нето както трябва да страхува от Аллах Тала, докато милостта на Аллах Тала не е с него и докато Аллах Тала не му дарява силата, и това е много ясно, че всеки един страх се получава от величието на Аллах Тала, от съществуването на Аллах Тала и човек в света, каквите неща той обича или от каквито неща дърпа на себе си, това всички тези мисли идват, когато той има знание за различни неща. Да, за знанието не може да бъде, докато милостта на Аллах Тала да не е и слава на Аллах Тала да не е с човека, и когато Аллах Тала дарява чрез милостта знание и тогава той гледа истина и към истина се отварят вратите на него, когато той разбира величието на Аллах Тала, съществуването на Аллах Тала и после това е милостта на Аллах Тала постоянно излиза от тези врати и чрез това милостта и врата е вечно отворена и не се затваря тази врата. И след това познанство и величието на Аллах Тала винаги съществува в него и всичките колебания Аллах Тала причиства и нафсе амара Аллах Тала причиства всичките прах, или това е духовно смисъл, и Аллах Тала изкарва от тъмнините и Аллах Тала причиства от греховете и Аллах Тала причиства също човешките мечти, които са към света. Тогава има промяна и той също се отвръщава от мръсния живот, светския живот и след това той има една голяма промяна. Това да не мислите, че вие винаги цялото време молите и каквото и молитва или намаз ние праваме, това молитва или дуа, който идва чрез милостта и чрез слава на Аллах, това е, че човек на себе си чувства като мъртъв или като духовно смисъл. Той само принадлежи на Аллах Тала. Този смърт е смъртно, се дава нов живот. И това е едно като едно силно наводнение, но после това силно наводнение става един кораб и всеко едно, който е голям проблем, това става разрешен проблем и всеко бедствие става блага за него. И това е нивото на величието на Аллах Тала, когато човек разбере. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, кога човек пада към греховете, защо нафсе амара вледее върху него, че когато човек върши грех, тогава няма страха на Аллах Тала. На страха на Аллах Тала как може да идва в сърцето? Затова има, че да се познаете на Аллах Тала, да разберете величието на Аллах Тала. Колко ще разберете за Аллах Тала, колко ще имате знание за Аллах Тала, толкова голям страх ще бъде в сърцето. И който има повече знание за Аллах, той винаги има страх от Аллах Тала и той върши по-малко грехове. Истинското знание за Аллах Тала, истинското познанство на Аллах Тала, това е най-основното, което е. Това е, че когато човек разбира величието на Аллах Тала и знанието на Аллах Тала, когато той ще познае на Аллах Тала, той ще знае съществуването на Аллах Тала, тогава ще има страха в сърцето за Аллах Тала и резултат
познанство или знанието на Аллах Тала, това е, че той тогава почва да страхува от малки бубулечки, които човек знае, че те им отровни са, тогава той страхува от тях, както човек разбира от комар, че след комар има това малария или подобни бубулечки, и когато човек разбира, че Аллах Тала е милостив и милосърдния и той създаде небесата и земята, и ако мислите, тогава ще разберете, че няма знание. Вие не знаете знанието на Аллах Тала, затова падате към греховете. Много хора от езика говорят, че ние вярваме на Аллах Тала, но ако дълбоко да гледате към тях, и те са атеисти, защото те са потънали в светските дела и въобще са забравили величието на Аллах и съществуването на Аллах Тала. Затова е много задължително, че вие чрез молитва, това е много задължително, че вие чрез молитва да търсите познанството и величието и съществуването на Аллах Тала. Без молитва няма да получите, тогава ще получите, когато знаете, че ако няма да имате връзка с Аллах Тала, това е един смърт. Да се бъдете спасени от греха, да молите там също, вие да трудите. И всичките ваши събрания и събирки, където отиване има, който ви посочи към греха, бъдете далече от това. Нашите всички събрания водят към грехове, някъде има телевизия, някъде интернет, някъде има Фейсбук. Света вече разбира, че тези неща водят на човека към грех. В Америка има една новина, че в Америка много притеснение има чрез Фейсбука. 600,000 акаунта те са забранили вече, изключили са вече. Заключили са вече. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, където молите, там също да трудите и да действате всичките тези места, където ви водят към грехове. Спирайте на себе си оттам и също време да молите, че тези неща, които са родени с човека заедно проблеми, докато помощта на Аллах Тала няма, човек не може да бъде спасен от тези проблеми. Също той открива пред нас много обширен начин, че без да има милостта на Аллах Тала, човек не може да спаси на себе си от греховете. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, помнете, че тогава човек може да бъде спасен от греховете, когато той съвършен начин да вярва на Аллах Тала и нападението от греховете. Вижте една змия, който много красив е, и детето иска, че да хване змия и може да хване, но един умен човек, мъдър човек знае, че ако змия ще ухапе, тогава аз ще умра, и той никога не желае да хване змия. И ако той знае, че в някоя къща има змия, той няма да влиза в къщата. Така и също, който мисли, че отровата е в храна има отрова, никой човек няма да яде тази храна. Точно така, докато няма да мислите, че грех е един много силна отрова, не може да се спаси на себе си от греховете. И докато нямате знание, докато няма да има вяра, и това какво е нещо, че човек знае, и че отрова е опасна и в храна има отрова. И това какво има? Че човек толкова е храбър към греховете, че въпреки, че той вярва на Аллах Тала и на греха, той разбира, че това е грех. Причината е само и това, че това знанието и дълбоко знание, което не дава на него сила към да бъде далече от грехове. А ако това не е, тогава трябва да се разбере, че Ислама е далече от сърцата. Но аз ви казвам, че не. Исламска религия само ви дава това цел и само едно е начин, че да имате знанието и да разберете величието на Аллах Тала.
и да разберете, че Аллах Таала отвращава от греховете, той наказва чрез греховете. Малък грех бавно се увеличава и става голям и накрая стига до неверието и след това той обяснява за съществуването и величието на Аллах Таала, така и обяснили Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че знанието и величието на Аллах Таала само се спира от грехо, като отрова, като змия, като лъв. Хората не отиват близо до това, защото те знаят, че те са опасни. Чрез тях може да умират хората. Затова хора не доближават до... И когато те знаят за Аллах Таала, тогава те няма да доближават до греховете. И заради това трябва да имате вяра. И вярата ще се увеличава чрез дуа и дуа. И вярата се напредва чрез дуа. И намаз сама е дуа. Колко с прекрасен начин намаз ще правите, толкова ще удалечавате от греховете. Знанието и величието на Аллах Таала не е само чрез думите идва, защото много голями хора не са обърнали внимание към дуа и молитвата, намаз. Само празни думи са казали. Барахине Ахмедия на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам книга много обширен начин той обяснили, че че нещо трябва да бъде и да съществува, това е съвсем различно. И това, което се съществува, това чрез дуа не може да се включи. Съществуването на Аллах Таала само чрез дуа. Мъдрите, умните хора, тогава трябва да има да, Аллах Таала съществува. Затова това, когато е дума да има, че едно метафора има в персийския език, че без Аллах, че да се познае за Аллах Таала чрез Аллах Таала, това означава, че мъдър човек само не може да разбере, че Аллах Таала съществува. Аллах Таала, който начини и ние казали, чрез тези начини ние разбираме за Аллах Таала и затова ихдина сират ал-мустакима, сират ал-лазина, по-голяма молитва няма от това. И след това той е казали, че който търси Аллах Таала и който е постоянен за търсене на Аллах Таала, той се включава Аллах Таала. И даже аз вярвам, че Аллах Таала той винаги Аллах е при него. Тези духовни знания, които има, много ясно ни доказват, че това обикновение, което светското знание има, човек се харчи много пари, много труди, и точно така тези пари, това труд трябва да има за духовното знание, каквото трябва да има че най-първо съществуването на Аллах Таала, характера на Аллах Таала, качества на Аллах Таала, силите на Аллах Таала, които да човек да постигне до вярата, тогава той ще разбере, че силите и съществуването на Аллах Таала какво е, тогава негова дух ще казва, че той е включилен на Аллах Таала, той е печелил обичта и близостта на Аллах Таала. И човек сам да разбере, че той е гледал вече на Аллах Таала и той е познал вече характера на Аллах Таала, силите на Аллах Таала. И тогава той бавно ще отвръщава от греховете и върви към добрите дела. Ихдина сират ал-мустаким, още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам по обширен начин обяснява, че в сурат Фатиха, който 5 пъти на всека намаз се молиме, в фарз намаз, това е Аллах Таала ни учили това дуа, ихдина сират ал-мустаким, сират ал-лазина ан'амта алейхим, че на някой от народа
на Хазрат Мухаммад ﷺ, защо се отказва. Нема сурат Фатиха, който ние търсиме блага от Аллах Таала, че тези, които блага са това на пророци са дадени, това са богатства ли, това са дерхеми и скъпоценни камени. Не, това е знанието на Аллах Таала, това е вярата от Аллах Таала. И Аллах Таала е дарил на тях силата, че те да говорят словото на Аллах Таала с хората, и това, което Аллах Таала е дал е силата, че толкова много е било, че все едно те са гледали на Аллах Таала и те са така са обичали на Аллах Таала. Това както молиме, че о Аллах Таала, това път покажи на това път, че ние да бъдеме, ние да следиме този път, който е на пътя на пророците, и ние също да изследваме техните дела, техния живот, и ти да говориш с нас, и ние да виждаме на теб и нашия. И Аллах Таала посилва нашия вяра и дай ни възможност, че ние да вършиме добри дела, и тези добри дела, от тези, които ти радваш. И да бъде вярата по-силна, и чрез желанието на Аллах Таала да върши човек добри дела, това е съвършен начин да се познае на Аллах Таала, да разбере величието на Аллах Таала. Ако човек няма познанство на Аллах Таала или не разбира на величието на Аллах Таала, той не получава от нищо от Аллах Таала. Чрез познанството и величието на Аллах Таала има в сърцето страха и обичта в сърцето за Аллах Таала. Както се разбира чрез светския знание, че има страха и обич чрез знанието. Ако има един лъв пред вас, но вие не знаете, че това е лъв, вие мислите, че това е едно агне, вие няма да страхувате. И когато вие ще разберете, че това е лъв, тогава вие веднага ще тичате и ще опитвате как да спасите на себе си от лъва. Така и също един бисер скъпоценен камък, ако има в джунглата, и ако не знаете, вие няма да вземате, но ако знаете, вие ще вземате и ще опитвате как да постигнете и как да взимате. Значи това се разбира от това, че цялата обичта и цялия страх само зависи от знанието и от величието на Аллах Таала. Ако човек човек не може да влиза в къщата, където той знае, че има много отровна земя, и не може да отказва от този къща, където има скровище. И цялата основа зависи от знанието и величието на Аллах Таала. Ако човек да страхува от Аллах Таала, когато има страха, истинския начин да има знание и познанството на Аллах Таала, тогава ще има страха от Аллах Таала и обичта на Аллах Таала, да разберете истинския начин, съществуването на Аллах Таала, тогава пред вас да има различни начини, силите на Аллах Таала, възможностите на Аллах Таала. Тогава може да има, че човек може да разбере, тогава, когато Аллах да говори с него, да получи някакво видение и той да вярва, че Аллах Таала принадлежат на всичките знания и невидимите неща Аллах знае, и всичките сили принадлежат на Аллах Таала, и вярата и вършенето на добри дела, и чрез това, че той е с Аллах Таала, тогава той разбира, че Аллах е колко е силен. И чрез тези новини човек самия се гледа на Аллах Таала, и това е дарение, което е получено от Аллах Таала. Пророците са получили после този народ. Аллах Таала е казал, че молете и аз на вас ще ви дара, както на пророци съм дал. И в каквото сърце има жажда, Аллах Таала му е казал, че той е да търси, тогава той ще получи това и да върши добри дела и да спира от греховете. Още Хазрат Масих Мауд алейхи салам поизяснява, че трябва да се разберете величието на Аллах Таала
Едно е нещо, че да ви спира от греховете и от дявола, че оттам се разбира, че Аллах съществува и всичките сили принадлежат на Аллах Тала, той е срок за наказанието и това е, че това е само начин, че такъв гръм може да се удари към греховете, че грехове може да бъдат изгарени, че човек вяра в Аллах Тала, когато човек не се излиза от границата това и въобще не влиза, много е трудно, че той да спасява на греховете и да вярваме, че Аллах Тала съществува и величието на Аллах Тала как ще бъдем от греховете. Това е една истина, че ние не можем да отказваме. Всеки ден ние получаваме доказателства, че каквото човек се страхува от каквото, той не доближава до него, както съм казал, че ако знае човек, че отровна змия има и никой не иска да хване и да отива близо, даже не искат да хващат тази пръчка, с каквото е ударено тази земя, защото мислят, че дали в пръчката има отрова, ако човек някой да знае, че еди коя джунгла има лъв, той не може да отива и да пътува или сам да отива в джунглата. В децата има също това знание, че те знаят, че каквото е опасно и са обяснили, че това е опасно. Децата страхуват от това. Докато човек има знание и да разбере, че греха е една отрова, никоя начин не може да спаси, и той е от грешния живот не може да отказва. Това, което е като море към светския живот интереса, то е докато не включи една светлина и то е да разбере, че Аллах има и Аллах държи една сабия в ръцето. Това ще реже на човека. Докато това няма страха, той не може да спаси на себе си на греховете. Докато човек да не казва, че ние вярваме на Аллах Тала, Аллах Тала наказва на неверниците, до тогава няма да... Защо тогава грех не е далече от нас, тогава аз ще казвам, че това е лъжа и това е измама на себе си. Истинска вяра и истинско... Има различие между вяра и между греховете. Където има истинска вяра и страха от Аллах Тала, невъзможно, че грех да съществува там. Общо едно място Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че бързо трябва да вървите към Аллах Тала и да разберете величието на Аллах Тала. Той се включава в вкуса, който гледа на Аллах Тала и който няма вяра, негова молитва не се приема и някъде има мрака в него. И ако малко ще мръднете към Аллах Тала, тогава той повече ще мръдне към вас. Но вашето е първа стъпка трябва от вас. И без да дигате първа стъпка, не може Аллах да идва към вас. Защото началото човек върши някакво дело, после още едно делото има от Аллах Тала. Например, ако човека да затвори вратите на къща, това е едно дело от него. И от делото на Аллах Тала върху това ще бъде, че къща ще бъде тъмна, тъмнина ще има в къща. И човек трябва да бъде търпелив, когато моли. Някои хора оплакват, че аз съм вършил всички добри дела, намаз правам, постия държа, садка давам и също има знание, но нищо не съм получил. Че такива хора има съмнение, те няма вяра в Аллах Тала и съмняват. И нето те са вършили делата заради Аллах Тала. Ако заради Аллах Тала човек да върши някой дело, не е възможно, че това да бъде зиян или да бъде отхвърлен. Затова често хора има колебание и съмнение и те не разбират съществуването на Аллах Тала, че дали Аллах съществува или не. Една дреха да бъде шиена, тогава човек разбира, че това е някой шиле. Един часовник има време, ако в джунгла да включи, той ще разбере, че има някой, който е създал този часовник. Точно така, гледате делата на Аллах Тала, характера на Аллах Тала, че той как е, за какви часовник той е правил.
и какви чудеса Аллах Таала е вършил. Една страна има доказателства за съществуването на Аллах Таала, друга страна знамението на Аллах Таала, че Той е велик, съвършен и всичките сили има в Него. Първо Той е показал своето намерение и това е най-важното, голямото, което докарват пророците, и това е видение, че корен на религия е знанието на Аллах Таала, съществуването на Аллах Таала и неговите плодове са беркети и много приятен обич, който Той създава на своя човек. И да разберете този плод, това означава, че Аллах Таала е съвършен обич, чрез съвършено знание се получава чрез съвършеното знание, и когато има това знание, същия ден, като човек става новороден, и същия миг е за нов живот. След това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, Аллах Таала е един скъп бисер. Да търсите знанието на Аллах Таала и да търсите величието на Аллах Таала, да вървете към Него, защото успеха е свързано с това. Страха на Аллах Таала, иман, вяра и чистота, всичко идва от небето, от Аллах Таала. Ако Той иска, ще продължи, ако иска, ще свърши. Затова истинското знание и това е, че човек на своя човек със цялото скромността да търси обичта на Аллах Таала и знанието на Аллах Таала, който изгаря неговите човешки или светски мечти, и след това, когато той получава от блага и от милостта на Аллах Таала и некакъв начин той получава това нещо, тогава да не е гордее, че Аллах Таала ми е показале, даже още повече да напредва в скромността. Когато той ще мисли, че аз не съм нищо, толкова много блага и беркети Аллах Таала ще даде на него и те ще дават силите на него. Ако човек така ще вярва, тогава надява се, че неговия характер ще бъде по-добър. В света, когато човек мисли, че аз съм нещо, това е гордостта. И човек после става такъв, че той кълне на хората и мисли, че те са по-ниски от него. Аз съм много важен. Аз много пъти ви казвам, че Аллах Таала каквото е искал, че джамаат да бъде, то е истинския начин, истинското знание, което е изчезнало от света, истинското страха, който е изчезнало от страха. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам пак да поднови това. Още нещо той обяснява, че и това време също има много раздор в света и хора не разбират съществуването на Аллах Таала и величието на Аллах Таала. Те са забървили пътя към Аллах Таала. Аллах Таала затова е създал джамаат Ахмадия и ми е изпратил като обещания Месия, за да тези хора, които са забървили на Аллах Таала, аз да давам това блага вест на тях, че с цялото търпение и с вярността да идват към мен и аз да показвам на тях на Аллах Таала с постоянността и с когато те вярват на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Затова Аллах ми е казале, Анта минни ва ана минка, ти си от мен и аз съм от теб. И това е целта за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, за идването на обещания Месия, че той е да създава в нас това знание, че ние се едно гледаме пред нас Аллах Таала и всеко едно дело да вършиме само заради това, че обичаме на Аллах Таала и страхуваме от Аллах Таала. И това знание Аллах Таала да ни даде, че който всичките грехове да изгарят на нас и ние на нашия, както селта на Хазрат Масия Мауд да изпълняваме. Амин. Аллах Таала да ни даде възможност, че всички тези неща ние да вършиме и да разбереме целта за идването на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Амин. Сума амин. Едно джаназе трябваше да идва след намаз джума. Едно намазе джаназа хазер ще правам.
И вие ще бъдете в джамия. След мен ще правите, аз ще излизам от джамия. Субхан Сахеб Манан джаназе. Той е 70 години е починале вчера. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. От началните, от първите хора, които са идвали в 1945 година, той е дошъл тук в събрание до 30 години. Той е в организация Иманът е работиле. От стари хора е биле, Насирдин Сахаб, той е на Войчу. Аз, както съм казал, след джума намаз ще правам неговото джаназе. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر